Седиш си спокойно с приятели, някой ти казва нещо, засмиваш се и изведнъж осъзнаваш, че този момент вече ти се е случвал. Помниш ли го наистина? Сънувал ли си? Или просто имаш дежавю? Това е онова супер странно усещане, че дадена ситуация вече ти се е случвала, макар да си абсолютно убеден, че това няма как да е така. Дежавю идва от френски, значи вече видяно. И за него съществуват няколко различни теории. Първата от тях е, че мозъкът обработва информация твърде бързо и по този начин създава илюзията, че споменът вече съществува. Друга пък твърди, че става дума за краткотрайна грешка в паметта. Мозъкът ти леко обърква настояще и минало, или пък той запаметява настоящия момент директно в дълготрайната памет, вместо в краткотрайната, и по този начин усещаш, че това, което изживяваш сега, всъщност е спомен. Също се смята, че дежавю може да е резултат от забравени сънища. Ако някога си сънувал нещо подобно на конкретния момент, подсъзнанието ти може да се активира и ти да разпознаеш ситуацията, но да не можеш да си спомниш откъде. Според някои хора, дежавю може да се дължи и на преплитане на паралелни вселени. Сподели ни в коментар какво мислиш за тази концепция. Истината обаче е, че нито една от тези теории не е потвърдена и нямаме 100% обяснение от учените за този феномен. Все пак, пиши ни в коментарите дали на теб ти се е случвало и ни разкажи някоя интересна история с дежавю.